Да? Клип. Putain, j'aime pas les gens qui signent pas leurs messages. Я кажи. Добър вечер! Тук с брат ми сме се събрали в тази свята вечер, в тази свята Прага, за да ви поздравим. Как сте вие? Прецакахте ли се? И най-вече вземем интервю от един много специален човек. Добър вечер, господин Златаров. Значи това е за Курто и Лили. Много се пребахте. Много се. Трябваше да дойдете, много е красиво. Да кажа, че след Барселона това е най-красивия град, в който сме били и така. Така. Я. Много як град. Много красиво. Сега отиваме да вечеряме в някакво много готино столче. И след това отиваме Да си гърмиме главите с пиратки. някакъв концерт в центъра на града. Където ще се включим по-късно тази вечер, с или без глави. Да, ще има. Чакайте трето включване. И така, ние освен да си пожелаваме приятно изкарване. Изкарване, да, не прекарване, много Така, важно. приятно прекарване за вас, пичове. Ние ще гледаме с изкарването. L'accident, ça peut être long.